Българската асоциация биопродукти обяви дарителска кампания за възстановяване на изгорялото стадо на Иван Янъков от Харманли. На среща в столицата с фермера и управителния съвет на асоциацията е оповестена и целевата сметка за събиране на средства. Преди пожара 150 овце майки, 3 коча и 87 агнета. За каква част ще стигне това за възстановяване на щетите? Нищо не мога да кажа още. Като почне да се прави, ще стане ясно. А кога очаквате да започнете да възстановявате? От другата седмица почвам да разчистваме полека, леко по леко да се прави нещо. Сами ли с помощ от някого? И сами с помощ от приятели. Ние от Българска асоциация биопродукти обявяваме кампания за набиране на средства и, разбира се, всякакъв начин, по който може да се помогне на Иван. Открили сме целева банкова сметка в негова полза, която може да ползва само той. Както който пожелая, разбира се, изпращаме и неговата лична сметка, но той, това, което е неговата амбиция, аз просто съм въодушевена от неговото желание да възстанови фермата и стадото си. Ще трябва да се възстанови сградата и трябва да се възстанови стадото. Аз съм израснал при овцете и няма как. Те са ми... Добре. Това е огромна загуба. Много малко хора на ваше място биха решили да, да продължат да се занимават да занимават с това. Какво ви държи? Любовта към животните.